Здравейте, пчелари! Днес ще покажа как довършвам фалца за LR кошер. Всъщност днес довършвам последния фалц, който е фалца за рамките, където лягат рамките. Само слагам маската, че голям прахоляк. Не знам дърводелците как го дишат всеки един този прахоляк, дали всички слагат такива маски. Всъщност днес показвам как с непрофесионален циркуляр, бойца стационарен, непрофесионален, как с него се правя за пръв път, искам да кажа, че правя кошери, LR кошери. И за първ път правя този фалц, който е на корпусите и всичко става до милиметър. Направо сам съм учуден от себе си, как за първ път и всичко е точно. Сега ще покажем на двете дъски как го правя. Последния фалц за рамките. Ето по този начин става. Всичко е идеално. Направо сам съм учуден от себе си като за пръв път. Но след като имаме вече такъв стационарен циркуляр, всичко става вече много по-лесно. Тук си има линеал. Също така искам да кажа, че е тук така самият циркуляр. Аз в предното ключ показах какъв модел е циркуляра. Който има интерес, иска да се закупи сам да се прави кошерите, както аз сега за първ път си ги правя, съм много доволен. Много по-евтино излиза. Също така искам да кажа, че тук има един също линеал, който е под градуси. Обаче в момента не е тук вътре в стаята ми. Аз съм го махнал, понеже сега не ми трябва. С него ги рязах първо като рязах парчета преди да правя фалца. Си ги рязах на 42,5 на 47 и с този, всъщност по този начин, тук си беше линеала, който е под градуси и той бута под 90 градуса под прав ъгъл. Всичко става много точно, той няма в момента, не ми се влиза вътре в стаята да го покажа. Ево тук така се бута с него фактически, слага се тук дъската, тя се опира под прав ъгъл на този линеал и от тук с прави ъгъл просто бутам, ножа режи и всичко става точно до милиметър. Показвам го това на моите пчелари. И аз съм моят пчелар. Много съм доволен, че вече само се правя кошери. И имам машина вече с този циркуляр. Всичко става точно. Това вече за многокорпусните кошери, който прави да дам блат, също може с такъв циркуляр да си ги прави. Вече нямам Абрехт и Штрайсмус, но по-нататък мисля, за да се поинтересувам за някоя машина, за домашни условия, да мога да си правя кошерите сам, да не давам по 80 лева за кошер и по този начин си правим сами кошерите и излиза много по-изгодно.
също тези летвички. Тези летвички ще ги дам на един приятел, няма да ги хвърлям, от това отца останаха летви. Ще ги дам на един приятел, гледа канарчета, се направи клетки от тях. Доста клетки ще направи. От 144 страници. Доста клетки ще направи. И това от мен пчелари. Ще направим пак някакви клипчи. Вече в последствие, като почна да ги сгубявам кошерите. Чао!